19-22. Говорили сме, много е важно сега да сме заедно. Всички! Ама всички в тази зала. Мощно! Денис Бирюков. Втори сервис. И ето, че топката е в мрежата. 23-19. Все по-близо до така желаната, до така мечтаната победа срещу Русия. Матей Казийски. 23-19. Днес великолепен матч на Матей. 23-19. Топка за Спиридонов. Страхотно спасяване на Михайлов. И това е 24-19. България е на точка от матча. 24-19. Наистина една голяма победа се очертава. Един матч, в който нашите изпуснаха инициативата само след средата на втория гейм. Сега прекъсване поискано от Владимира Лекно. Точка ни дели от така мечтаната, така очакваната и толкова важна победа. Победа, която при този резултат ще ни прибави 3 точки и ще станем с 21 във временното класиране. Остава ни още един матч, който е отново тук утре в зала Конгресна във Варна. Сигурен съм, че утре не само, че няма да има къде да хвърлим игла, както се казва, няма да има места, а всички тези, които попаднат в залата от началото до края, ще бъдат плътно до отбора, за да стигнем и до втори успех. Сега обаче, точка преди днешната победа. 24-19. Матей Казийски. Спиридонов по блокадата на Цветан Соколов. 20-24. Втори матчбол. На сервиса обаче е Волков. Ще издържи и психиката на Волков. Руснаците нямат какво друго да правят, освен да рискуват. Топка аут! Топка аут! И това е гейм и матч. Гейм и матч за България. Победа с 3-1 след 25 на 20 в четвъртия гейм. Победа с 3-1. Тресе се залата от аплодисменти и ръкопляскане за нашите. Страхотна победа. Честито, момчета. Честито и на вата, уважаеми зрители пред телевизионните екрани. Заслужена победа на българските волейболисти срещу един от грандовете на световния волейбол. Победа срещу Русия. Първа загуба за Русия в Световната лига. Седма победа за България и 21 точки в класирането. Сега първи думата ще има Радо Стойчев. Преди това обаче, както се полага, Радо Стойчев ще поздрави своя отбор. Ще поздравят момчетата, публиката, която днес беше фантастична. Тази публика, която сега ги изпраща с аплодисменти. А Радо Стойчев... вече трябва да застане пред микрофона на Ценко Симов. Аплодисменти от ложата, където е президентът на републиката Георги Първанов, министъра на спорта Свилен Найков, министъра на отбраната Аню Ангелов и сега Ценко Симов и Радостин Стойчев. Победихме Русия с 3-1 гейма, публиката е доволна. Победихме ги въпреки тяхното нежелание, с характер като че ли. Вашето мнение? Моето мнение е, че ги победихме с волейбол. Днеска за пръв път волейбол беше на много високо ниво. Както от наша страна, така и от тяхна, така че съм доволен, че се получи спектакъл и най-вече от победата, разбира се. Така че от всички сте доволен на терена и като отбора като цяло. Доволен съм и от резултата и от отбора, защото, повтарям, това беше волейбол на много добро ниво. Миналия път казахте, че сте недоволен от някои единици. Това създаде малко напрежение. Напрежение. Матей не е напуснал България, майка му не е зле, не се кара с мен и Тодор не му пуши в стаята. Благодаря. Добре, благодаря аз.
кратко и ясно. Това беше отговора на Радо Стойчев за всичко това, което се написа през седмицата за отбора, за момчетата. А иначе те дадаха и своя отговор към всички тези, които тук показаха, че ги обичат, към всички онези, които са пред телевизионните екрани. 3-1 за България срещу Русия. Първа загуба на руснаците в Световната лига. След 10 победи, ето, че трябваше да дойдат тук във Варна и да се препънат. 3-1 за България. Сега остава да свършим нашата работа и утре. Утре отново тук в зала Конгресна. Елате, уважаеми зрители, има достатъчно място. А тези, които не могат, ще си остават пред телевизионните екрани. Иначе, честито българи, това е 3-1 България срещу Русия. Победа, която ни остава в матча. Ето, че сега имаме обаждане от премиера Бойко Борисов. Сигурен съм, той, който е в Черна гора, иска да поздрави момчетата. Това се случи малко по-късно, тъй като не мога да го